Здравейте, скъпи телевизионни приятели! Започва 3 януарски брой на Фулклорна трапеза. Днес ретроспекцията на предаването ще продължи. Обяснявам, за този първи за 2022 година месец екипът ни подготви за излъчване едни от най-интересните моменти от предаванията ни през предходната година. В първия и втори януарски брой ние ви припомнихме темите, по които работихме през първата половина на 2021 година. Днес продължаваме видеообзора с излъчването на откъси от третото тримесечие на старата година. Започваме с юлските издания. В рамките на втората ни юлска среща в рубриката за находки в българската етнография «Етнонаходка» ви показахме обичая поливане и святене на кума в понеделник след сватбата. Обичаят е сценично пресъздаден от група за изпълнение на автентични обичаи към Народно читалище Слънце 1928, село Браница, община Харманли. Днес ще насочим вниманието ви отново към обичая, а след него очаквайте интервю с едни от основните обредни лица в него. От незапомнени времена, едно от най-значимите събития в бита на българина е сватбата. Различни обичаи, обреди и ритуали съпътстват тридневната сватба. Поливане на кумовете и святене на кумовете са обичаи от село Браница, едно от най-старите села в Сакар планина. Селото е наследило старото име на планината, а дедите ни от поколение на поколение са предавали своите традиции, за да се съхранят и стигнат до нас. Двата обичая разкриват дълбокото уважение на младото семейство към кума и кумата. За младоженците те са калмана и калтата. Част от самодейците са повече от 60 години по сцени и поляни с фолклорни изяви. Обичаите са се изпълнявали и на техните сватби. Поливане на кума и кумата и святени на кума и кумата са обичаи, които ни отвеждат в дома на кумовете в понеделника рано сутринта. Тези обичаи вълнуват и до днес със своята доброжелателност и със своето празнично сватбарско настроение. Бунка, готова ли си? Готова съм, мамо, готова съм! Децата нардиха всичкото. Баницата сложена, виното сложено, всичко е сложено. И тенеската турна? Да, и тя е турна. Айде, сега че комичи не идат. Ами, чакаме ги да дойдат вече. Ей, го най, чуват са. Кучат така, че леят, леят. Сумка, още бърза това куче, това няма. Добро утро, калтата! Дал Бог добро, комиче! Добро утро, калмано! Дал Бог добро, комиче! Добре, сте ни дошли, чакаме ма да дойдете. Много закъсняхте малко. Как сте, шен ли сте? Шен сме, комиче, шен сме. Ами закъсняхме, ми той нали знае, сватба хапна, пина, сватбарки. Докато раздинем терпезата и ва сега идем пък да направим тук тия дети, което трябва и сет не искат да одим булката за вода, да научи къде е кланница, да отива за вода. Айде сега, булка. Айде, заватайте тогава, комица, заватайте. А на младия кум сега? Трябва да не Оли. Ставате, ма, да не ставате. Ехче, хубаво студена вода, тази сутрин от работа не съм се и умил. Не ми остана и време. Ана, младата калмана. Чакам. А, така, кога чакам да дойде да ме полее сутрин? Аз забавлям. И така, ми чека, мене ли така и се обръща? Аз е на стария кум. Другия край мине, другия край. И така, ана то край. Ех, туди на хубава вода. А на старта калмана? Айде, да се умием и да се разширим. А, така, комиция. Айде сега да идиш между кума и калманта да святиш. Булка, вземи те и свящи, сега ще дойдат да святиш. Е, жигидеш и на три пъти ще дигнеш. А по старта калмана... Комица ще попяй малко.
така запали ги. И чистите куме светило, светило куме венчило. И венчавал бяши кум дува. Айде, Бунка! Айде, та година да венчаваш, до година да кръщаваш! Чув да, Господи! Айде, Бунка, сега да дариш младия кум! Айде, като, давай на Бунката да дарява! Ай, сега ти еш гидеш на младия кум! Комисия, вчера царгина даробама, днес тъпата даробаш ли ма? Вчера царгина даробама! И има, Калмано, има, има, дал Господ, има. Е. Прела съм, ткала съм, шила съм, има. Щом се решила, прави каквото знаеш. А сега комице, кума да плати дара, да извади паласката, да извади парите, нали е богат. Е, е богат кум, айде, заповядай. Бивай здрава да си. Та година да венчавам, до година да кръщавам. Чул да Господ! Право! А сега на младата калмана, те и дарища. Три пъти ж любиш. Айде сега калмана да се сложи един пендар. С комета да се направите твою сгуба в пръстен. И сватбата късметлия. Да се любиш, че любиш, че ти не помара още по-голова да се мори. Айде сега на стария кум. Насам живееш. Към публиката, така. Към много близо до мен. Старе кумпа, още богат.
една пара в ръка. Да си купиш царуни, защото с кондури ти не можеш да ходиш на баира. Хайде сега на старата кума. Я станам, не мога да... Богата тя, ма кой знае какво злато ма? И, богати кой! А тук на та баба дай на ней та стара тя пристилка. А на ней. А на тей на калманки ти. А на тей калманки. На младата калмана на нехната майка. Айде. Айде, комите, я още останах. Ваше да ви дай му много. Та пристилка да си го опаше. Я съм стара жена, нямам ти такави работи веки. Аз вършата. Айде, който към? Се. Айде, Булка. Булка, сега трябва да фаниш комиста на хорото. Сега фана, мамо, първо ще дам една пара на комица, за да старата комица. Не спя така, Бубо. Не купя. Айде, комица, найте тази пара. Пакея за фана малата. Да бана малата комица са хорото и друг път да се ваша на хорото и да ма няма мене, да ми има уважението вече от тук нататък, като ма срещни, първа селям да ми дава, пътя ми да не минава и на магарко да не се качва на пришмени. Айди, Калмана, вземи този тапът да поведеш хорото се съемо. Сега поведа. Да. Айде, дай. И той не е добро лёсато, бегой дата. И той не е добро лёсато, бегой дата. И сато, бегой дата. Накрая с хорото, което младата калмана повежда, обичаите поливане на кума и кумата и святини на кума и кумата завършват. А веселбата продължава. Следват други обичаи, които ще ви представим следващия път. Нека да представите обичая, с който ви видяхме на сцената. Обичаят се прави понеделни след сватбата, светене и поливане на кумът. Този празник, този обичай е уважение на кума и на кумата, която е била в неделя. И така продължават нашите традиции до днешен ден. А от коя година е този обичай? Кога последно се е правил така, както ние го видяхме тук на сцената? Ами, може би през далечната 1920-1930 година. Това го е правила и моята прабаба, Мирна Пръха, и тя така е станала и тя Булка, както аз в момента. Облечени сте в автентични носи. От кога датирате? Ами, пак от същото време.
Те са традиционни за нашия край, украсата, която е по мен като булката, сребърната китка, пендарите и така нататък, за да покажат, нали, че са от богато семейство и така. Вие по този начин ли станахте булка? Аз кога съм станала булка? Аз съм прая 65-6 години, като съм станала булка. Живея с семейството си. Това си го помня от маленка, от 15 години, даже и по-малка, те обичаи съществуват у нашото село, насякъде наоколо у нашия квартал. Хасковска област съществуват те обичаи от години забравени. Нашият видеообзор на излъчването в фолклорна трапеза през юли 2021 продължава. Време е да ви припомним и малка част от втория ни брой, излъчен през август. Тогава се постарахме да ви дадем възможност да научите много интересни детайли за виртуалното издание на Националният фолклорен събор с мирис на теменуги. Днес излъчваме повторно нашето онлайн интервю с госпожа Стефка Антонова, секретар на Народно читалище Ахинора 2006, село Яворово. Благодаря, че се съгласихте да разкажете на мен и нашите зрители за инициативите на читалището, което представяте. И така, кога и как се зароди идеята за фестивала с мирис на теменуги? Идеята за фестивала се възроди, може би, след юбилейния концерт на читалището през 2016 година, Ахинора и приятели. Тогава на една сцена събрахме много наши приятели от близо и далеч. И след приключването на този концерт ни дойде идеята, че можем да направим нещо, което всяка година да се случва в село Яворово и да събира фолклорни групи по цяла България. Като с течение на времето, вече не само фолклорни групи, имаме и групи за танци, обичаи, съборът се развива, което е чудесно. Тази година фестивалът се проведе онлайн, което е ясно за всички причините за това, но колко участници успяха да се включат? Можем да обобщим, че през тази година участниците са над 500. Имам предвид чисто физически хората, които онлайн се включиха на сцената на 4-я национален фолклорен събор с мирис на теменуги, Яворово 2021. Иначе се включиха над 60 организации, читалища, клубове, като бяха изпяти 94 песни, съответно бяха изпълнени 19 танца и 5 обичая бяха пресъздадени. Има ли песни находки сред песните, с които се представиха участниците? Можем да откроим една песен, която на нашия събор до сега не беше звучала. Именно Кърши Тодоро Люляка. Тази песен я открояваме с това, че в нейния текст, мога да кажа част от текста, Кърши Тодоро Люляка, прави Тодоро Мостове. Тук ще си помогна с една кратка извадка от проучването, което сме решили да направим, а именно за мястото на цветята в българските народни песни. До сега в разработката ни присъстват мотиви като момината градина, момината китка, цветята като благословия, цветята като символ на красота и здраве, но те първо ще търсим мотива за цветята като мостова между хората, което е един доста интересен мотив и се надяваме, че в следващите издания на събора ще участват много нови песни, т.е. нови за нас, които може да разработим и да допълним съответно нашите проучвания. Всъщност това е идеята на събора. Той има цел. И тя е с текстовете на песните,
да направим проучване на тема мястото на цветята в българските народни песни. Едно от условията в нашия статут е всички участници да представят текстовете на своите песни. И съответно тази година условието беше да се представят с минимум една песен, посветена на цветята и красотата на българската природа. Съборът имаше ли състезателен характер? Да, и тази година съборът имаше състезателен характер. Компетентно жури оцени участниците и вече имаме резултати. Нека сега да поставим акценти върху съпътстващата инициатива, а именно конкурса кулинарни изделия от ядливи цветя и цветове. Повиши ли се интереса към него? Доволни ли сте от участниците? Изключително много. Миналата година проведохме подобен кулинарен конкурс. Тогава идеята беше да се представят кулинарите с ястия във формата на цветя. Като интересни рецепти от миналата година мога да споделя чизкейк детелина, имаше торта теменуга, имаше кошнички с цветя. Беше доста интересно и вкусно, защото можехме да опитаме, докато тази година се радваме само на красиви снимки в онлайн събитието във Facebook, което създадохме, в което има 32 публикувани рецепти от ядливи цветя и цветове. Казахте, че съборът има състезателен характер и съответно жури. Представете, моля, журиращата комисия. Журито е в състав народната певица и вокален педагог Дарина Славчева, хореографът с Яворовски корен Тенко Минчев, етнологът Дарин Златина Чорева. Имаме жури и в кулинарния конкурс Диана Желева, която е дипломиран кулинар със собствен бизнес. И в втората съпътстваща инициатива на събора, а именно конкурс за детско стихотворение или есе на тема цветята и красотата на българската природа, журира литературът и е член на Съюза на независимите български писатели госпожа Пенка Иванова. Можете ли да откроите отделни рецепти, които са ви впечатлили? Имаше ли изненади? Като отделни рецепти, по-скоро мога да започна от наградените участници, за да стигнем до техните рецепти. Журито доста се затрудни, защото рецептите са различни. Ядливите цветя и цветове можем да ги разделим в два момента. Единия път в основата на приготвеното ястие, а от друга гледна точка и като декорация. Представени ни бяха доста рецепти, като мога да откроя групата, която получи специалната награда Цвете в буркан. Те ни изпратиха рецепта за сладко от розов цвят. Но, да кажем, че доста хора правят такова сладко. Но, забележете, изпратиха ни рецепта за желе от диви теменушки и сладко от люля. Нещо, което специално в нашия край не се е правило. За нас беше интересно да разгледаме и стъпките на процеса. Всички те са качени в Facebook събитието и всеки може да ги види. Друго интересно, което можем да споменем, е кулинарната презентация, която е направил господин Цветан Желязко. Той ни представи кокосов план с карамелизиран кадаиф. Съответно, това кулинарно изкушение спечели наградата за най-добра презентация. А наградата за най-малък участник отива при Делчо Желевски, който се представи с цели 4 рецепти, една от които е кадаиф по-турски с индрише, което беше доста интересно. Мога да вметна, че имаше и доста аламинучи, като например паниран цвят от свирчовина или бял бъз, а също така и паниран цвят от акация.
Не беше изненада, че имахме рецепти за лимонада от свирчовина и лимони, за чай от червена дъбрина, например. Друго, което можем да мъкнем като интересна рецепта, беше желето от дървесен бъз, или това е черния бъз, под формата на желе. Имаме участници с доста торти, с чизкейк, с захаросени теменушки, торта с теменушки, двуцветна торта с мус от шоколад, мус от малини, аранжирана с теменушки, както казахме. Единия път цветето е в основата на приготвянето, другия път като украса. Можем да кажем също така, че в рецептите се включва като акценти, можем да кажем, че има рецепти с сладко от глухарчета, например. Розов цвят, свирчовина, невен, детелина, акация, индрише, люля, диви теменушки и здравец. Като в рецептата със здравец Хоби кулинарката е представила торта с цветовете и листенцата на здравеца. За тази година и фестивала, и кулинарният конкурс вече са факт. Имате ли вече идеи за следващите издания? Да, разбира се. Всяка година гледаме да развиваме събора, да има интересни новости, които да бъдат забавни не само за жителите на село Яворно, но и за всички гости на селото от цяла България. Имаме идея, например, до година или за последващото издание, като съпътстваща инициатива, да направим конкурс за, да речем, приложни изкуства, да се използват, например, естествени материали за изработка на цветя, или пък конкурс за подреждане на цветя, или пък, да речем, може да се вмъкнат бродери с порални мотиви. Има доста жени, и не само жени, а и мъже в България, които бродират, така че що е време за напред, всичко може да се случи. Много интересни идеи имате, пожелаваме ви успех и се надяваме да бъдем част и да проследим следващите издания. Благодаря ви за това интервю и пожелавам здраве на целия екип на читалище Ахинора и на певиците от вокална група Ахинора, която е сред редовните ни участници в музикални празници Еврофолк. Бъдете здрави и успех във всички предстоящи инициативи и до нови срещи! Благодарим отново за поканата. Бъдете здрави целият ви екип и продължавайте да творите български. Благодарим и ние! Светла жеха, елхолю, марелено. Зав неделя гибарзаха, елхолю, марелено. Зав неделя за сватбата, елхолю, марелено. Даре за булка шаида. Love.
Прехвърляме се бързо към третия юлски брой на фолклорна трапеза от 2021. Тогава фолклорна трапеза ви разказа за едно от любимите на мнозина от нас сладкарско изделие – шоколада, наричана още в древността храна на боговете. Едва ли има по-сладка тема и в буквалния, и в преносния смисъл. А и няма да повярвате колко е древен шоколада. Аз лично бях силно изненадана от неговата достолепна възраст цели 3000 години. Историците твърдят, че какао се произвежда поне от 3000-летия в Мексико, Централна и Южна Америка. Да видим кратък откъс, акцент от третия юлски брой. Първото, което е необходимо да направим днес, е да дадем точно определение на шоколада. Ето как звучи то. Шоколадът е хранителен продукт. Сладкарско изделие, произвеждан от ферментирали, изпечени и смлени семена от какаово дърво. Чуйте и кои са основните съставки. Първо, какаова маса. И това е сухата част на какаовите семена. И второ, какаовото масло. Разбирайте мазнините в семената. Натуралният шоколад се произвежда от тези две съставки, като се добавя подсладител, най-често захар. Допълнително в шоколада могат да се добавят мляко, различни видове ядки, стафиди, както и други плодови пълнежи. Ако сте сред любителите на белия шоколад, знаете, че той се прави само от какаово масло, без да се добавя какаова маса. Със сигурност сте опитвали и от другия вид шоколад, наричан аериран. Той съдържа известно количество въздух под формата на мехурчета.
Украински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. 10-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте! Продължаваме с припомнянето на най-интересното от фолклорна трапеза. Като акцент от септемврийските издания на предаването, избрахме да видите отново един народен обичай, свързан с строежа на къща. Знаете, за българина, семейството и дома винаги са били и са най-важните приоритети в живота. И така, време е да видим как в Пазарджишко правят обичая викане на каща. Пресъздаването му на сцена дължим на женска фолклорна група Маргарита от село Бушула. Майстор Яне, за чудо и прикъсе. Много е хубава, много е хубава. Тия трънските майстори са голями и майстори. Правят хубави къщи. А дано да има сватби, внуци, правнуци. О, дано, дано радостта има тази. Жените ма сме се спрели тука.
Дайте да изпеем една песен на домакинката, бе. Гледайте, тя не дъхне моси поеме. Коя песен да изпеем? Викам да изпеем Седи Донка. Тя е веселка и хубава, да се разтуши сърцето. Бива я. Та песен е много хубава. По-силно метлата натискай, маме! По-силно! О, я виж бе! О, той вече! Погледни, готово! Ще дигат кръста! Айде да гледаме! Айде кръста ще дигат! Майсторе, готови ли сме да подцепим бе? Готови сме! Айде жено, давай ма! Дайте цветята. Чашите, кафията. Веднага ти. Айде, малко предавайте. Майсторе, дури цветята. Тихо, сложете и даровете дайте. Съберете се, селяни! Елате, млади и стари! Кумши с внуците, синове и дъщери! Цялото село елате! Елате да видите каква къща е изградил майстор Яне от Трънско! Къща за чудо и приказ! За Павле и Павлинка двамината! Свое гнездо да свият! Деца и внуци да отгледат! На зетиве и страхи да се радват. Айде, на добро и берекет да име, и Господ да ги пази. Ами, най-Боже! Най-Боже, дай! Дай, къде е чертатката? Давай чертатката! Не си помниш, е? Я сипвайте! Сипвайте виното! Гости тука да кипи! Тиха! Bye.
Ние представихме един много стар бушулски обичай. Село Бушуля, община Септември, Пазарджишка област. Този обичай преди 70 години е описан от един наш така известна личност, казва се Николай Низамов. Правено е назад в годините, но ние в този вид, групата, която виждате, сме го съхранили, репетирали и го представяме навсякъде, където имаме тази възможност. А какви са песните, които сте включили в обичая? Обичая се казва викане на каща. Викане на каща на пръв поглед не значи нищо. Когато къщата има само греди отгоре, няма керемиди, тогава се слага християнския кръст отгоре върху къщата. А домакините черпават близки, съседи, приятели, деца, внуци, най-близки хора, и даруват майстора с чорапи, хавлиена кърпа, риза, защото той е направил много хубава къща за тях, за тяхното семейство, да има топлина, да има обич помежду им и да се разбират всички съседи. Песните, костюмите, с които представяте обичая, още малко за вашия фолклор. Нашите костюми са реплика на абсолютно автентични костюми. Този е от 70-те години, този е на 150 години. Общо взето това е нашата носия в село Бушуля, Пазарджишка. Това е с кикюрмета, тези са с сърма. Абсолютно същите, има 150 годишни, но не можем да ги облечем. Благодаря ви за това интервю и за участието на сцената в град Хисаря. Изчакайте оценката на журито и успешно фестивално лято. Дано, имаме късмет и успех! Това е всичко от това издание на Фолклорна трапеза, приятели. Време да поставим финала на днешната ни среща е сега. Преди да се разделим, искам да ви напомня, че и следващия път ретроспекцията на Фолклорна трапеза от 2021 ще продължи. Тогава ще обхване последното четвърто тримесечие на изминалата година. Сега следва да се разделим с женски шопски танц, хореография Петър Ангелов, постановка Рангел Маджарски, музика Димитър Пенев, изпълнява детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче. И така, за днес от мен довиждане!